Здравейте, приятели на високите технологии! Днес ще направя тест на камерата на Samsung Galaxy A54. Устройство на границата между средният и високият клас телефони, но със сигурност е много по-близо до високият клас. Кутията на телефона е компактна и приятна на вид. Набързо ще покажа какво има в нея. Разбира се, започвам с устройството, което е добре опаковано. Правя пауза, за да чуем звукът от махането на лепенката. Определено мога да кажа, че в ръцете си държа луксозен телефон в цвят графит. Усещането е като на телефон от най-висок клас, благодарение на стъкленият гръб и металната лайсна на телефона. Трите камери на гърба изтърчат от корпуса, което подсказва, че представянето им ще бъде отлично. Включително тествах телефона и на супер забавен кадър, а резултатите бяха повече от впечатляващи. Въпреки че телефонът дава усещане за лукс, за съжаление не може да бъде използван без кълъвче, тъй като се плъзга от ръцете заради стъкленото покритие на гърба. За съжаление в кутията има само кабел за зареждане с USB-C вход и изход и е неизбежно покупката на допълнително зарядно устройство. Оригинално такова струва около 40 лева и не ви съветвам да купувате съмнителни зарядни за новият си телефон. След като гледате това видео, най-вероятно планувате покупката на ново устройство, затова преди да премина към тестовете на камерата, набързо ще спомена някои основни характеристики на Samsung A54. Акцент на телефона е определено неговата способност за фотография с страхотният сет от камери, които се представят отлично и при слаба осветеност. Предната 32 мегапикселова камера гарантира впечатляващи селфита с висока резолюция, а функциите Photo Remaster и Object Eraser дават възможност да изчистите замъглеността и премахнете нежелани обекти от снимката. Дисплеят на Samsung A54 предлага ясна и ярка картина дори при силна слънчева светлина. Има честота на опресняване до 120 Hz, която осигурява плавно възпроизвеждане на съдържание, включително и за любителите на игри. С мощен 8-ядрен процесор и поддръжка на 5G технологията, устройството предоставя бърз и безпроблемен достъп до информация. Батерията е с капацитет от 5000 мАч и осигурява дълготрайна издръжливост до 2 дни при нормално използване. Телефона има рейтинг IP67 за устойчивост на вода и прах и може да бъде използван в различни условия. Звукът е обогатен с Dolby Atmos, наистина стереоговорителите звучат много добре и определено имат сила, която няма как да демонстрирам в това видео. Предлага се в два варианта – с 128 ГБ и с 256 ГБ вградено пространство. Тъй като поддържа microSD карта с капацитет до 1 ТБ, според мен няма необходимост да давате повече пари за 256 ГБ вариант на този телефон. Крайно време е да премина към тестовете на камерата. Както казах, отпред има 32 мегапикселова камера, а отзад една ултраширока 12 мегапикселова камера, основна 50 мегапиксела и макрокамера, която е 5 мегапиксела. Започвам с най-интересният опит, който направих, а именно за снимане на видео с супер забавен кадър, което извърших на изкуствена светлина. Виждате преди пукането на балона как камерата е заснела натискът, който иглата упражнява върху него, което лично за мен е доста вълнуващо. За останалите тестове ще използвам за модел ето тази количка. А сега видео в HD формат на изкуствено осветление. 4K видео на изкуствено осветление
И същото нещо, само че на естествена слънчева светлина ще направим сега. Първо с HD видеото. А ето и как е 4K видео на естествена слънчева светлина. Приятели, мисля, че тестовете на камерата на Samsung A54 бяха изчерпателни. Надявам се да сте успели да добиете по-добра представа за способностите на този телефон, а във видеоописанието може да видите актуалната му цена в различни магазини в България. Благодаря за вниманието и до нови срещи!